И в главната роля на Пепеляшка, как беше малката, как се казваш? Мария. Мария. Добре, виж, твоята фея има вълшебна пръчка, с която мога да ти изпълня едно желание. Да. Брой доколкото можеш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 10. Добре, сега се усмихни. Широко, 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 широко. Това е моята принцеса Мария, различна като теб.